Сега първо опасност и пред вратата на Господинов. Претенции за игра с ръка. Още веднъж е изпълнението в стената. Милен Василев може да играе един на един с Йордан Тодоров. Точно това прави, опит да подаде. Сега към Лъчезар Балтанов, удар и гол. 1-0 за Черноморец в началото на 15-та минута след изключително хубав удар с десния крак на капитана Лъчезар Балтанов. Този гол със сигурност ще отвори. Балтанов още веднъж с всеки сили. Василев подаде към Лъчезар Балтанов. След това и хлъзгавия терен оказа своята роля. Ускори топката и отново към Буров и отново Дамчевски. Попречиха си обаче с Милен Василев. Сега има възможност и Здравко Лазаров центриране. Това може би ще е 1-1. Не, защото в Любимец 0-1 е резултата за Черноморец Бургас. Между другото, точно на този стадион на кулите спечелиха. Стартира Милчо Ангелов. Милен Василев решава да играе сам. Това може да бъде много опасно, ако бе минал паса на Милен Василев, които разполагат с солиден ръст. Да видим какво ще направи Белуита. Удар обаче по посока на вратата на Черноморец. Стоянов в ляво, двама срещу Стоянов. Той обаче влиза много мощно в наказателното поле. Това е възможно за Черноморец. Удар на Бекуе от гол линията. Чисти Асен Георгиев. Проблемите в лявата зона са очевидни. Хваща се за главата Бекуе. Черноморец пропуска уникална възможност да поведе с 2-0, а сега Локомотив Пловдив е на ход. Хубав финт на Здравко Лазаров. Възможност боксира или по-скоро избива Живкович, но Буров няма много опции пред себе си. Пуска топката покрай Траянов. Удар, но право в ръцете на Младен Живкович. Към Бурова. Вляво абсолютно сам е Белаит. Това може да е опасно. На Муши стартира Белаит с десния крак. Удар, но над вратата. Песо. И той решава да центрира. Този път Мартин Камбуров успя да отиграе. Спас Делев може да сътвори нещо интересно. Мартин Камбуров в борба. Сега възможност удари, като почил топката. Не близо. Иска топката от Тижани Белуит. Той решава да играе сам. Удар на Белуит и лови отново вратаря на Черноморец. Ето го и подаването на Дани Кики. Там разбъркване, удар и какво спасяване на Младен Живкович. Какъв рефлекс само. Достатъчно за Аласандие, а това центриране излиза още в своя зародиш. Хубаво беше центрирането. Ето тук не се ориентира добре Милен Гамаков, който се появи като резерва. Дани Кики спринтира, за да изпълни, а този път само Диего Фераресо ще бъде оставен на поле на Черноморец. Дани Кики. Центрира на Кики, удари гол, 1-1. Локомотив Пловдив успява да изравни в 90-та минута на този двубой. Но сега на Муши успя да се разпише. Имаше играч в положение на засада, но самия на Муши не беше, така че няма никакви спорове. Коларов остава Траянов, подава към Лъчезар Балтанов, удар на Балтанов покрай вратата на Локомотив Пловдив. Балтанов, ако този негов удар бе попаднал в очертанията, но късметът бе на страната на Йордан Господинов.